Продължаваме по същата тема и за това дали се е стигнал до самоуправство в случая с Динко, с Боян Расате и адвокат София Разбойникова. Здравейте! Здравейте! Виждате ли превишаване на правомощията от страна на български граждани в този случай? Би могло да се твърди такова нещо. Със сигурност закона позволява задържане с цел предотвратяване или прекратяване извършването на престъпление, като целта би могла да бъде единствено и само изчакване на властите, които да осъществят законния арест. В конкретния случай може да се коментира заплахата с убийство или, как го казахте, насмитането в храстите. И може да се твърди, че има превишаване на правомощие. Въпросът е сега как ще действа държавата. Това е което трябва да се коментира. Дали държавата ще си позволи доброволчески отряди да изземат правомощията й. Дали ще тръгнем по пътя към отмятане на законите, за обикаляне на законите с цел добро, с цел охрана на границата, с цел запазване правата на останалите. Но не става ли вече въпрос за беззаконие? Няма ли да стигнем до там? Доброволчески отряди, изобщо кой ще носи пък отговорност, ако се случи инцидент именно с тези доброволчески отряди? Категорично не съм съгласен с твърденията, че тук става въпрос за някакво самоуправство, превишаване на правата и така нататък. Вие чухте професионалиста какво каза. Държавата е абдикирала от задълженията си, правят се безумни реформи, а освен това от крайни времена, от памти века, се разчита на съдействие на гражданите, когато трябва да се съдейства на органите на властта. Очевидно е, че държавата не може да опази границата. Сега се изказват такива теории, нали, армията да отиде да защитава границата. Аз искам да напомня обаче, че ние нямаме армия. Ние нямаме боеспособна армия, която да върши някаква качествена работа. Нямаме качествен офицерски състав. Имаме едни наемници, които се изпращат тук и там някъде по света, които срещу заплащане да свършат някаква работа. Искам да напомня, че когато ние апелирахме преди 25-20 години да не се разрушават телените ограждения по границата, да се запази числеността на армията, да се инвестира в нова техника, всичко това се квалифицираше като краен фашизъм, като безумни действия в рамките на променящия се свят и така нататък. Тогава също имаше такива адвокати от разни измислени фондации, които разтягаха лукуми, как трябва да се защитават правата на този и на онзи, как били нарушени правата на този или на онзи, без изобщо да си дават сметка какво нанасят като вреда на обществото и на държавата. Аз искам да попитам, защо тези хора, които апелираха за разрушаване на телените ограждения по границата преди години, онези, които съкратиха армията, защо те не са пред Народен трибунал? Защо ние не ги осъдиме? Защо ние не потърсиме виновните за това да нямаме граница, да нямаме армия, да нямаме икономика? Защо? Едва ли София Разбойникова защото е такива измислени фондации. Но ето говорим за спазване на закона. С емблематичните имена Разбойникова, Разбойников и други такива подобни, смучат пари от чужбина, смучат пари от европроекти, разрушават националната идентичност. Поне да си кажат. Да коментираме ли фамилията ми? Излишно е да я коментираме. Излишно е. Да, защото това е една достойна фамилия. Излишно е. Добре. Ако това е достойна фамилия, значи вие сте недостоен представител на тази фамилия. Защо? Пак казвам, защото подобни фамилии, подобни организации, подобни фундации, които взимат пари. Чакайте малко сега да кажа. Унищожават националната Вие се откъде взимат пари за сметка на държавата. Тук се говори за един човек, който в друго време би получил орден за храброст. Това е сам човек, който е задържал толкова хора, които преминават нелегално граница. Дали този човек ще получи орден за храброст? А ние говорим дали да го съдим. Само да се изслушаме, нали може, господин Расате? И да не се обиждаме. И да не се обиждаме. Не се обиждате. Защо ви обиждат на това, че сте взели? Не, въобще измислена фундация, недостоен представител на недостойно име, така нататък. Обидно е. Съжалявам. Сигурно и закона пише. Обидно е. Да, мисля, че дори е умишлено. Фундацията ни не е измислена. Фундацията ни не смуче държавни пари. Приключихме темата с фундацията. Някакви пари смучи, без пари не живеете. С пари работим. И без пари не се занимавате с подобни щуротии. Работим, да, работим. Че госпожа Разбойникова е в качеството си на адвокат и на защитник на правата. Чии права? Тук имаме 5 милиона жители на тази държава, които са с нарушени права, обаче подобни фундации не защитават техните права. Защитаваме правата на 17 емигранта, бежанци, икономически, които минават нелегално границата. Не мисля, че въобще темата е за това. Темата е възможно ли е държавата да предостави правата си
законовите си задължения и функциите си на частни лица. Не говорим за това. Държавата може да търси съдействие. Да, държавата ви измества държавата трябва да търси съдействие, защото кой ще носи наистина отговорност, ако нещо се случи. Ако държавата ги предостави тези права на някой друг. Утре така държавата може да предостави права на някой да печата пари. Защото в Съединените американски щати държавата е предоставила Федералния резерв, който е частен, ако не знаете. Европейската държава България не е тази държава, която трябва да предостави така. Значи в едната посока се стремиме да гоним Съединените американски щати, в друга посока отричаме това, което са направили. В Америка държавата разчита на доброволните отряди да пазят границата с Мексико, включително и държавата. Разчита на съдействие от гражданството, а в България това се Да, но в България това може да се изкриви и знаем, че всяко едно нещо се изкривява от това дали ще се строи лифти по какъв начин до това кой ще охранява границата, защото сме свидетели на това последните 20-25 години. Когато това бъде регламентирано по закон, така както е направено вероятно в Щатите, тогава можем да го коментираме, че е законно, кой какви последствия носи, кой какви задължения има и кой какви права има. А според вас защо това нещо не се регламентира, след като този проблем вече повече от 3-4 години? И народни представители, инициативи, референдуми. Поставете го въпроса, да се съберат. Поставяне е въпроса. Преди 3-4 години, когато се правят граждански патрули. Явно няма достатъчно подкрепа от страна на цялата управленска върхушка на държавата. Подкрепили ви държавата, когато тръгнахте и вие да правите патрули? Категорично. Когато ние започнахме да правим граждански патрули, държавата се обърна срещу нас. Защото е незаконно. Не защото е незаконно. Всеки гражданин има правото и задължението да съдейства на органите на полицията, на МВР, на ако му поискат такова съдействие, може би. Не ако му поискат. Това е вменено на нас като граждани, като дълг. Ако вие не съдействате на органите на полицията и видите за извършване на престъпление, то подлежите на наказание. И явно вашето разбиране за съдействие и разбирането на закона за съдействие и на останалата част от обществото не, аз ще ви кажа. Знаете ли държавата защо се обърна срещу нас? Държавата се обърна срещу нас, защото чрез нашето желание да съдействаме и да помагаме на държавата в нейната безпомощна ситуация и конкретно на МВР, лъсва истината, че държавата и МВР са безпомощни да се занимават с охраната на обществения ред. Това беше проблема. А това е поредният път, в който друго нещо лъсва, само че на границата. И ако до сега си говорихме за ловджии, които са залавали или пропускали групи, тук си говорим вече за хора с АТВ-та, които искат да се организират. Продължаваме.